Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. През годините ние от Господарите многократно сме ви показвали различни компании за отдаване на автомобили под наем, които извършват най-разнообразни злоупотреби. Към дългия ни черен списък се присъединява и EasyRent. Чуйте! Обърнах се към вас, защото почувствах, че съм измамен от компания за наем на автомобили EasyRent. Аз резервирах този автомобил от Ryanair. Когато отидах на летището на 22 май, служителя ме попита дали искам допълнителна застраховка. Аз им обясних, че не искам, прецених риска, че няма да ходя кой знае къде с автомобила. И той каза, няма проблем, само един депозит да се плати от 1200 лева. Платих му депозита от 1200 лева, понеже първото плащане, те Ryanair ми удържаха парите, каза ми, дай ми кредитна карта, лична карта и четвъртка книжка. Всичко му предоставих, платих и каза, автомобила се намира на минус четвърто ниво. Направих една две обиколки на автомобила, изглеждаше ми добре, не беше много чист и тръгнахме. И идва момента да си ходим обратно към летището, отиваме, зареждаме пълна догоре, както я взех. И една жена чакаше долу на паркинга за връщане на автомобила. Тя вика, дайте ми ключовете, документите къде са, вика ми вътре си бяха, вътре съм ги оставил. Всичко хубаво, довиждане, отивайте горе при колегата. Той каже, изчакай малко, мина са 2-3 минути и каза, а, ми тя колата ударена. И аз викам, как ще ударена колата, човек? Ами, его, носвето отразител, че има пукнато. Нещо, което въобще не съм забелязал. И той се държеше телефончето, ай така, ами, его, има и снимка. И дори не ми е показа. И ми каме, какво правим? Нещо спокойно, сега ще го правим. Имаш пълна застраховка. Само един депозит, нали, трябва да се плати. Викаме, аз не съм го платил този депозит. Не, той е друг. Той депозита се връща автоматично. И му викам, сега какво трябва да направя. Той ми вика, сега ще получиш един имейл. Този имейл го препрати. Викам, добре, вика, като го препратиш, и ти парите автоматично ще се върнат. И му викам, мама, два депозита, и двата ще се върнат. Не се преснявай, човек. Ти няма плащаш нищо. Викам, я ще ги пътя с кредитната карта, че там знам, че условията защити са някакви малко по-сигурни уж. И ги платих с кредитната карта. Викам, това стопче, колко да струва, както и да е, даже си викам това момче, колко да е стопче, момче ще го платим като трябва, не съм, аз съм може го платим. Тоест, вие платихте два депозита за един и същи автомобил. И жена ми се разрови с коментарите и ревютата да види, като видя, каза, трябва да забравим за тези пари. До моята банка писах. И жена ми каза, дай ще пишем на господарите. И викам, ми напиши, много са изгорели. Правили ли сте опит за допълнителна комуникация с компанията, с застрахователя? Как те приемат случая? Имате ли отговор от тях? Нямам отговор от никой. От нито тези ушкин застрахователи, нито Booking EasyRent, нито от EasyRent Cars. От никой няма. Какво се надявате да се случи от тук нататък? Надявам се поне един депозит да върнат, под претекст, че другия ще го използват за ремонт. Ясно, 1200 няма такъв ремонт, но все е нещо. Те да се научат урока. Скъпи приятели, съвсем скоро ще ви покажем и какво се случи при нашия опит да се срещнем с представителите на EasyRent. До тогава очакваме сигналите ви за всякакви злоупотреби, измами и корупция. Само на господари.com и на телефон звезда 43. За господарите, аз съм Виктория Симеонова. Случвало ли ви се да вземете два пъти депозит? Моля, не пипайте камерата. Нямате право да пипате камерата. Вие наистина ли се криете така?